Така, здравейте, приятели, току-що направих това мангалско нещо. Спечелих! Алелуя! И така, и отключих нов рампейдж, пакната мангалска карта. Така... Би трябва първо да разпееме, може би двете ще успеем. Честно ви кажа. Не съм сигурен, би трябва, защото съм прав. MLG. Пак йорагли. Пак ти чел. Аре. Това беше гадно. Това откъде беше? Ми обяснете сега. Какво беше това? Село работа. Бах ти. Ето го следващия красавец. Вече бъде убит. Още 3. Фак! What's up? Пак то май падна. Ема ти, бавката, то падна. Ти смешнитка. То верно падна. Ето както виждате, това вече по-добре го правя, не всъщност. What the fuck? Не мисля, че ще успея да го направя. Майка, добре бе. Там главе яге. What the fuck? Бах ти! Педерунгерите сте бе. Мамичката. Дай 3 секунди ни остават, аре бе. И той е далече и няма да успее да го хвана и... майка тише! Аре бе, бах ти! Ето последния геймазър и сега няма да го оцеля, заклявам се. Ето казах ви, аз ви казах просто. Аре бе! Бе, ракети. Пак ти оставаше една секунда. Защото играта това ще е шилан, седам дурник мазен. Бах ти гейската игра. Успяхме двете! Quick race, motherfuckers! Това беше от мене. Айде да виждам или пък... Така, това отключихме, следващия път ще го правим. Елиминатора няма да го запиша. Така беше, това няма да го запиша, защото е бах ти седам чудото. Това беше от мене. Чао, чао!